Какво те кара да стоиш в миналото? За какво страдаш? За нещо, което не можеш да постигнеш сега в настоящето ли? Защото това да седим в миналото означава, че ни е страх в настоящето да поемем необходимите стъпки, за да се чувстваме добре, така както сме се чувствали преди. Това, което трябва да направим е да си зададем въпроса от какво бягаме, от какво ни е страх, какво действие не искаме да направим в настоящето, за да го променим. Защо залитаме толкова много в съжалението и в носталгията? Защото може би нещо в настоящето не е както трябва. Но за да бъде оправено, ти си този, който трябва да предприеме определени действия. Запитай се, от какви действия се страхуваш да направиш сега, за да промениш настоящето си? Какво те кара да бягаш в миналото?